8 месеца я нямаше. 8 месеца я нямаше и се криеше и не искаше нито да ти отговаря на съобщенията, само веднъж там ах, аз съм болна. Да замаже така положението някак си и това беше. Така ли беше? Така беше. 8 месеца. Ти откъде знаеш тя какви ги е вършила? 8 месеца са това, ей. Ако не бъркам, мисля, че не бъркам. Че са 8 месеца. Откъде знаеш какви ги е вършила? Не знаеш. Откъде знаеш, че не е спала с някой? Може да е един път, 2 пъти, 3 пъти. Откъде го знаеш това? По какво ще се докаже? Не може да се докаже. Няма как да се докаже. Има как да се докаже, ама то там съвсем друга история. Се направи ДНК чек. Те кой знае колко ще излязат. Да. Глупава история. Затова не да говориш за уния. Уния с семейство, намерили са, събрали са, двамата свободни, вече така хора на възраст и двамата са над 50. Де викаш жената там взе да я обсъждаш чак къде е ходила да са мими. Тя може да няма вече цикъл, бе. Жената е над 50, бе. Ти не знаеш на колко години е. Може да няма вече. Къде знаеш? Тя не е на 30 няколко, 40 няколко. Тя е вече на над 50 години. Де да обсъждаш, като не знаеш. При тях е нормално. Аз не виждам нищо ненормално. Ми решили са да си бъдат християни. Нека си бъдат, бе. Нека си бъдат. Все пак и християните спазват. Защото пък ако не е християнство, ептен света ще отиде на разруха. Има хора, които нищо не спазват. Нищо, че се водят християни. Ама има хора, точно заради това, че са така набожни и имат страх от Бога и си спазват. Да не крадат, да не лъжат. Или ако нещо са грешат, се покайват, не го правят втори път. Какво?